Това какво ще го покажеш на тати? Да. То какво е? Спатула. Шпатула? За какво? За торта. За торта? Да. Май беше нещо друго това. Яла да ми го покажеш. Не. Това е спатула. Това не беше ли нож? Не беше. Това е шпатула за торта. Да. Но ако искаш, после става нож за пица. Да. И шоколадово ще намажа. Ще намажеш шоколад с нож за пица. Да. И да стане, и да го върна на печката, да се вари, мамо. Да се вари пицата. Тя не се вари да се пече, Иланчо. Да се вари, не се пече. Вари се. Вари ли се? Да. И какви съставки ще сложиш на тази пица? Лутеница. Лютеница. Да. И какво друго? И чушки. Лютеница и чушки. Да, има лути, мамо. Люти, чушки и лютеница. Баща ти ще се лути. Баща ти ще се олюти. Кажи, Да, той тати. ще го яде. И та ще ти пържа яйца, мам. На мен ще ми опържеш яйца? Да. О, много си добричъка на тати пица. Да. А на пицата какво друго ще сложиш? Пипес. Пипер. Викаш лютеница, чушки и пипер. Червен пипес. Червен пипер. А какво друго ще сложиш? Мамо, тати, това тати е нож. Това е нож за какво? Не нож, това е шпатула. Тати, това е шпатула за нож. Това се върти. Това се върти, да. Тати, това се върти. И върчи. Това. И то ще се завърти. И то върчи това, тати. Ти го коментирам. Не си го коментирам. Я кажи нещо на тати. Тати, слушно и на това лилаво. Освети го с лилаво, защото е жълто. Йоанчо, ти кога ще оздравееш? Тати, мои чорапи имат паяжини. Паяжини ли има твоите чорапи? Да. Спайдермен има на двете крака. На двата крака имаш спайдермен. Да. Тати. Човекът паяк. А ти утре ще оздравееш, за да се върне кой? Баща ти. Кажи тати. Не, Тати да се баща върне ми. откъде? Баща ми. Да, точно така. Може да кажеш и баща ми. Откъде ще се върне тати? Каже баща ти. Това е баща. Йоанчо? Да, точно така. Ако кажеш баща ти, все едно е моя баща. Ако го включа на копчето, то ще се завърти само, мамо. Да, слънчице. Я ми кажи, като има много птици, какво става? Като има много ганета, какво става? Не, птици, като има много, какво става? Не, като има много ганета, какво става? Много гърнета. Да. Става много гърния. А като има много вълци, какво става? Гудница. Глутница. А като има много птици? Става като има една птица, става лято. Лято. А като има много птици, става? Ято. Ято. Така. А като има много овце?